Първи случай на вирусен менингит в Монтанско. Той е установен при дете от град Лом. Какво е състоянието му и какви мерки са взети, ще ни каже сега Биляна Борисова. Биляна, здравей! Добър ден! Ние се намираме в регионалната здравна инспекция в Монтана, откъдето ще научим повече информация за този първи случай от Елена Тодорова от здравната инспекция. Какво се знае до момента за първия случай на вирусен менингит в Монтанско? Към миналата седмица от лечебното заведение областното ни беше съобщен един случай на вирусен менингит. Касае се за дете на 14 години от град Лом. Детето към момента е дехоспитализирано, в добро състояние. Взети са всички необходими противоепидемични мерки. То е било всъщност настанено в Монтанската болница. Тук е лекувано? Да, точно така. В училището какви мерки са взети? Извършва се наблюдение на контактните деца от класа. Ще се предприемат ли други? Необходими ли са предприемане на други мерки? Ами към момента не. Каквото е необходимо е предприето. Опасен ли е този вирус въобще? Как се разпространява? Ами за разпространението е по въздушно капков път. Или по... Слушай, ако се касае за ентеровирус, е по фекално-орален. Да, ние нямаме доказан причинител. А детето ще се наблюдава ли в последствие, за напред, или то ще може да се върне в училище? Ами след клинично оздравяване, да, може да се върне в училище. Каква е епидемичната обстановка в област Монтана, предвид, че Смолян обявиха грипна епидемия? Как стоят нещата тук? Ами към момента на територията на областта разпространението на грип и остри респираторни заболявания е на ниско ниво. Към днешна дата регистрираната заболяемост е 106,85 на 10 000 души. Така, значи влизаме във високо ниво, едва над 150 на 10 000 души. Нямаме към момента доказани грипни вируси на територията на областта. Увеличават ли се от началото на годината или намаляват? Ами по-скоро са стационирани. Движат се в тази граница между 100-115 заболяемост. А възрастта? Ами най-засегната е възрастова група 0-4 и след това 5-14, което си е характерно за заболяването. А при морбилите как стои проблема с предвид това, че сме близо до Румъния? Има ли някакви по-специални мерки, които трябва да се предприемат и предприемате? Ами да, към края на миналата година на всички общопрактикуващи лекари е разпоредено да издирят неимунизираните деца, като ни предоставят списъци. Същите активно уведомяват родителите и имунизират неимунизираните. А какъв е процента? Висок ли е на неимунизираните? Спрямо информацията, която имате от предишни години? Ами... Значи, имунизацията ни с първи прием от предходни години е между 90-93%. С втори 84%, така. Да. Което е висок процент, може да се каже. Ами може и по-добре. А с противогрипните ваксини има ли желаещи? Какви са вашите впечатления до този момент? За миналата година все още нямаме окончателни данни за имунизираните. В момента се събират и обобщават. Но по първоначални, да, интересът е доста по-голям в сравнение с предходни години. Да ви върна и към вирусния менингит. Може ли да ни кажете какви са симптомите и какво трябва да внимават родителите? Или трябва да питаме специалисти, лекари? Ами най-добре, да. Да, добре, добре. Благодаря ви. Както разбрахте, дете на 14 години от Лом е с вирусен менингит. То е добре, било е настанено в Монтанската болница, а по отношение на грипа в област Монтана за сега е спокойно. Да, благодаря ти, Биляна, за това включване и бързо възстановяване на детенцето, което се е разболяло. Дано да няма повече такива случаи през следващите месеци.